Фабрика за машини за дървени пелети. Това е менеджера, който върви пред мене. Това са частите, които се слагат вътре. Сега ще стигнем до готовите машини. Това са стругови. Струговат част от нещата. Това са готови части. Тук има друг работник. А това са готовите продукти тук отсреща. Това са всякакви металообработващи машини, най-различни. Това са крайния продукт, където се прави. А и тия подвижни, такива като вагончета, вътре се правят и тия от цяло парче метал. Правят тия части. Ето това са готовите продукти. И преди малко ги тествах, страхотно качество са. Правят много хубави пелети. Е, сега ще видим тая, която е приготвена за нас. This one or another one? Or this one? Ето тая всъщност. Тая е нашата, която трябва да пращаме за България. И изглежда много добре.